Давай чак долу и изправи колата. Давай надолу още. Давай, давай, давай. Ай сега дай с... Дай с десен. Дай тука с десен, брат. Назад. Назад, назад. Още. Още, още назад дай. Ами нямам да може да качи тук. Завърти обратен и дай назад. Ами много е трудно тук да качи, няма как да стане. Трудно е така да качи. Ама право назад давай, не в дупката, а само на там, виж къде е гол. Чуре, дай да вземем кашон и да ходим пешко. Аз не мога да ходя, брат. Мене сега изобщо тук, даже това друсането ме упава. Не, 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 не го мъчи. Много е лошо. Много. Това е страшно лошо место тук. Гледа да не падне сега в дупката там. Ти се ендеци тук. Пробвай! Може па и да може. Не, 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 не го мъчи край, щом не се качи веднъж, нема. Ех, с хубава гума офроска ще мине. Ще се напълни с калтия гуми край. Ще стане хубава бързалка. Не, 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 не. Mm-hmm.